Заслужава ли си да посетите музеят на Мерцедес-Бенц в Щутгарт? В музея можете да видите на живо папа мобил марка Мерцедес-Бенц, както и колата на Лейди Даяна, които ще ви покажа към края на видеото. Преди да се качите на този футуристичен асансьор, ще ви дадат аудиогид, който се включва автоматично, когато се доближите до някоя от експонатите с съответната иконка, което е доста удобно, защото буквално трябва да правите нищо, освен да разглеждате спокойно музея. Не съм фенка точно на Мерцедес-Бенц като марка кола, както съм ви споменавала в предишни мои видеа и в моята книга Италия вечната приказка. Любимата ми марка кола е Fiat 500, но този музей на Мерцедес-Бенц определено ще остане един от любимите ми. Много ми хареса, че музеят върви в хронологичен ред, като започва с историята на самото семейство, с първите двигатели, с първите коли. Освен това, той е толкова голям, че на нас ни отне 3 часа да го разгледаме. В края на музея имаше и състезателни коли, както и прототип на кола за космоса и прототип на кола захранвана с слънчева енергия. Видеото стана малко дълго, така че ще ви покажа всичко това в следващата част, а междувременно ще ми е интересно да споделите в коментар кое от всичко изборено до тук би ви било интересно да видите.